Čekaj, daj. Daj. Ajde. Hop. Libra, daj. Bravo, daj. Ajde, Motović. Libra. Ajde. Libre. Librička. Hej. Libra. Ej, Libra. А, така. Ох. Либрона. Либра. Libra, виж. Браво на Libra. Това хубаво ще. Libре, дай капачката. Нерчо. Неро. Неро, бе. Ей. Неро. Абе, какво ми обърнахте гръб и двамата? Но. Нерко. Я виж топката. Къде ти е топката? Неро, къде ти е топката? Дай си топката. Хайде топката, дай топката. Браво, топката. Айде, дай. Пусни. Айде. Браво.